Добър вечер! Утре ще бъде слънчево и вятърът ще отслабне. Постепенно ще се затопли. Минималните температури ще са между 0 и 5 градуса, по-високи по морския бряг и в югоизточните райони. На места в Западна и в Централна България сутринта ще се образуват слъни. През деня ще има повече слънце и температурите ще се повишат. Максималните ще бъдат между 16 и 21 градуса. Атмосферното налягане ще е по-високо от средното за месеца. Над планините денят ще е слънчев, ще духа умерен по високите и откритите части временно и силен североизточен вятър. Максималната температура на 1200 метра ще е около 10 градуса. В повечето райони на Балканския полуостров ще преобладава слънчево време. По-значителна облачност и на места краткотрайни валежи се очакват над Южна Гърция. Ще се повишат температурите на централноевропейските страни в Украина и на Балканите. По-топло от обичайното ще бъде на Пиренейския полуостров, както и над Западна Европа. Над по-голямата част от континента ще бъде слънчево. В Северна Европа облачността ще е значителна на много места с валежи от дъжд, а в северните райони на Норвегия и от сняг. У нас в петък ще бъде слънчево, но сутринта студено. Максималните температури ще се повишават и ще достигнат 19-24 градуса. В събота ще бъде още малко по-топло, но ще се заоблачи и в отделни райони ще превали. В неделя отново ще бъде дъждовно. Дневните температури ще се понижат. Такава е прогнозата за времето. Приятна вечер!